Какво става, хора? Буквално това видео го снимам без сценарий, без никаква подготовка. Е така, просто ми скимна и реших да си изкажа мнението. Е така, просто да си сплюя, както направих в предишното видео. Пред камерата, без никакви сценарии. Е така, просто пускам и си снимам. Първо, искам да ви благодаря, защото сме близо, близо, наистина много близо до 700 абоната и просто стискам палци съвсем по-скоро до края на годината поне да стигнем 1000 абонати. Това не зависи само от вас, зависи от нас какви видеа ще направим, дали ще се изкефите. Да, разбрахте ме. Първо реших да започна с това, най-важното, просто да се отблагодаря за цялата подкрепа, която правите. Няма значение дали с лайк, с коментар, с поделяне, с абониране, няма значение. Това си е подкрепа към мен и аз я приемам съвсем насериозно. Но важното е за този клип е, че може да участвате в следващия, който може да се направи утре или други ден. Просто ще видя кога най-много ще съберем коментари. Искам да направя специално видео, на което отговарям на вашите фитнес въпроси. Какво имам в предвид фитнес въпроси? Просто ме питате нещо свързано с фитнес. Например, колко ми е лежанката, такива неща. Няма значение какво е. Няма значение какъв ще е вид на въпрос. Важно е да е свързано с фитнес. Пак ви казвам. Няма значение дали ще е за лежанка, кога мога да тренирам, колко часа тренирам. Няма значение. Важното е да е свързан с тренировки, с фитнес. И просто ще направя Q&A фитнес. Така ще го нарече, защото въпросите ще са зададени общо взето само за фитнес. Така че не искам да пропусна нито един, който лайкне, да пропусне да коментира. Например, имам 20 лайка, да са 20 коментара, например, без аз да отговарям. Искам просто да питате някакви въпроси. Ако ще два пъти да задавате въпрос, пак ще ви сложа. Важното е да е различен и просто да ми харесва. Сега просто се изгубих всичките думи, няма какво още да допълня. Това е важното, да се отблагодаря за цялата подкрепа и да ви кажа да напишете колкото се може повече коментари и да направим един мощен Q&A и в следващото видео, съответно вие ще участвате. Така че, пожелавам ви лека вечер и приятно пишене на коментари и приятно мислене. Айде, чао, мишки! Thank you.